Време е да се вземем с чили сол. Избираме хубави здрави чушки, 4-5 на брой и ги изчистваме. След което ги прерязваме на 3-4 парчета и ги слагаме в чопъра. Завъртаме за кратко и добавяме хубава, качествена морска сол. След което пак с чопъра, докато не се смеле хубаво солта. Вижте резултата. Вземаме както за печене и разстиламе след което слагаме в дехидратор. Ако нямате дехидратор, може и във фурната на 50 градуса, като следите да изчезне цялата влага от солта. Когато изчезне, вече може да я съхранявате в буркан или в добре затворена кутия, за да не влиза влага. Нашата чили сол е готова. Може да подправяме с нея от риба до стекове барбекю. Наслаждавайте се! Благодаря ви, приятели! Харесвайте и лайквайте!